Господи, която ти ни даваш. Отново, Господи, да бъдем събрани, Господи, пред Тебе, Татко Небесни. И Господи, в този час, Господи, който ги търсим, Боже, личността. И това е Ти, Господи, личността, която е любов. Личността, Господи, която показва любов и тя безгранична, която тя не е любов, която не се ставила в рамки, Господи, тя е безусловна и безгранична. Господи, благодарим Ти, че именно, Боже, ние искаме тази вечер, в тази Твоя любов може да се намерим, защото ако Господи, ние ще намерим от Твоята любов, Боже, то тогава, Господи, ние ще излезем, Боже, благословени, помазани, възрадвани, Господи, тази вечер, Господи, които ни произнасяме, защото, Господи, Ти знаеш всичко за нас. Боже, благодаря Ти, че в Твоята любов, Господи, Ти уряза нас, Господи, за да може, Господи, ни да живеем, Господи, и да разказваме, Господи, за Тебе и за Твоите добри дела. Колко е голяма Твоята любов, която Ти, Господи, показваш към нас. Боже, благодаря Ти, че в Твоята любов, Боже, ние можем да се движим, да съществуваме и да живеем. Господи, благодаря Ти за Твоята огромна любов, че Тя ни пали, че Тя ни благославя, че Тя ни крила, че Тя наистина ни даде сили, Господи, да премини, Господи, лошите неща. Благослови сега, Господи, като ново християнско семейство, Боже, дай ни наистина от Твоята любов, дай ни, Боже, да има разпотяване един на друг, Господи, Татко Небесни. Дай, Господи, наистина може да имаме милостивост един към друг, Господи Исусе, така че наистина може с Тях, Татко Небесни, дори да не си звъним през деня, да питаме брат си, да сестра си как и що е, Господи, да се спомним за Него, да се молим за Него, да благославяме, Господи, да търсим доброто, да търсим доброто от Господа за брат си, за сестра си. Боже, молим Ти, дай ни спотяване на това семейство, да може, Господи, наистина да бъдем едно пред Тебе, да бъдем един жив огън, Господи, в който да носи, Господи, живот и то да носи живот, Боже, в изобилие. Господи, ела сега сети души, благослови ученията ни, сети Боже, благодарим Ти за това, че Ти казваш, сети Татко, че Ти си любов, че от Твоята любов, Господи, ще пратиш сети Боже, който да ни посети, който, Господи, да тази вечер, Боже, ще благослови Словото си и на нас, Господи, ще отвори сърцата, Господи, за да приемем, Боже, Твоите вечни слова. Господи, за да може наистина да бъдем пазени, защитени, наводени, променени, Господи, променен характер да имаме, Господи, хора, които, Боже, са изпълнени, Господи, с Твоята божествена воля. Благославяме, Боже, сега и последния слово ли сети, ние го изсигаме, Господи, ние го предоставяме пред Тебе, Татко Небесни, и си моля, нека от Твоята любов, Боже, да възстанови и да извърши нужното в Тебето, Господи, за него, Господи, за пастора, Господи, за сестрата, Господи, за неговата съпруга, за неговата половинка, Господи, за Ти, Боже. Молим Ти, дай ни, Боже, съвършено изцеление в краката, Господи. Господи, ни дай основно Твоето слово, което казва, че ще подновява силите като нови. Боже, благослови нашите семейства сега и нека, Господи, Твоето помазание наистина да дойде да свърши всеки хумор. Господи, нека Твоето благословение, Свети Боже, да благославя нас и да ни води, Господи, по пътя на спасението. Моля си, Господи, в името на Исус, нека да остане, Господи, в Твоя път, в пътя на любовта. Нека, Господи, да се изпълняме не само с любов, но и с смирение, Божи Свети. Така че ние да се смиряваме, Ти да се възвишаваш и да бъдеш познат и на нас, Господи, и на нашите близки и роднини. В името на Исус, Боже, благослови, така че където сме ние един ден, да бъдат Те с нас. В името на Исус, амин. Амин, амин. Слава Богу. Спет ми, ако те Така. Слава бъде на Господа.
Днеска темата, върху която ще разсъждаваме, се намира в 1 Коринтияни 10 глава, 12 стих. Апостол Павел казва така: така, защото който мисли, че стои, нека няма да не падне. Който мисли, че стои, нека няма да не падне. И по-скоро искам да кажа, ще разсъждаваме малко върху битката в нас, между това, което съм аз, между това, което Бог иска да бъда. Сега, много пъти не си стреме Словото Божие. Словото Божие каже, че ние сме Божии деца, ние сме ново създание в Христа Исуса. И това е така. В Йоанна 1:20 казва, онези, които го приеха, Бог даде право, се нарекат Божии чеда. В 2 Коринтияни 5:17, ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премине всичко става ново. Това са стихове, които цитираме и ги вярваме. Но така е, че вътре в нас, нашата природа има една борба между старото аз и между новото създание, което е в нас. Старото е това, което тлее и производните страсти, а новото създание, което купне да бъде с Бога. И тази борба, разбира се, и наистина има реални неща, които преживяваме. И важно е какво решение вземе самите ние. Защото в нас така не все още живее азът. И важно е да разберем, че азът трябва да бъде смирен до минимум. Трябва да се справим с азът. А ако не се справим с него, той се справи с нас. Това е страшно отбетима. Сега, ще говорим именно за гордостта. Това е точно. Аз искам да говорих, искам да продължавам в тази тема, защото е важно да разберем сега. Словото Притчи 16:18 казва така. Притчи 16:18. Гордостта предшества погибелта, високумието падението. Значи виждаме гордост и високумие, погибел, падение. Това е причина следствие. Това, което ако човек постоянно високумства и азът ръководи неговия живот, следствието е падение и на ада, за жалост. Това е истината, защото гордостта е страшна. Словото Божие, Яков 4:6 казва така: Бог на гордите се противи, а на смирение дава благодат. Гордостта е бунт против Бога. Сега думам, Бог се човек да се смири пред него, обаче човек казва, аз сам мога да се справя живота си. Сам не може да справиш също. И сега ще ви кажа защо. Гордостта е като един път. Значи, ако поемем, че християнският живот е един път, в който вървим. В този път има различни разклонения. И те са разклонения всеки бой на различни места. Сега Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота. И никой не дохожда пред цял всичко за мене. Това е пътя, по който сме тръгнали. Обаче в този път има различни пресечки, които преминават през него. И човек по него може да заблуди. Сега, в Матея 7:13-14 казва така: има тесен път и широк път. Широкият път е пътят на този свят, който наистина мнозина отидат каза и отидат в погибел. Пак кажем същото му погибел. А тесният път е, малцина са го намерят, това е пътя на живот. И казвам, малцина са тия, които намерят този път. Значи виждаме, в този път, който сме тръгнали с Христос, има два пътя, които човек трябва да избере. Тесният или широкия? Широкият е този път на охолство. Това е пътя в този свят. Защото има хора, които са религиозни християни. Приемат Христа и продължават да ходят в широкия път. И не застават пред Бога и Бог не ви познавам. Вие като вършите беззаконие. Това е истината. Когато тръгнеш с Христос, да вече тръгнеш по тесния път. Да разбереш, че Христос има нов живот за тебе. Оставаш стари човек, оставаш там азът, всичко останало. Кажеш, Господи, една царувай в моите сърце. Ти ме води, ти ме ръководи. Дай ми мъдро всеки да живее за тебе и с тебе. Сега, в Притчи 14:12 и Притчи 16:25, това са две притчи, които са еднородни. Казва така: има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е пътя към смърт. Дяволът точно това показва на хората. Яж, пи, носи се на дрехи, виж колко хубав живота, купони, ядени, пени. И дяволът това показва на хората. Светлината на света, колко е красиво, колко е хубаво. Обаче, краят на този живот е път към смърт. Виждаме на фона на всички тези пресечки и много пътища, има един път истински. И това е този път е Христос. Сега, когато говорим за азът, това е именно егото човека, гордостта. Тя често се маскира като самочувствие или достоинство. Едва не, всеки човек иска да има някакво самочувствие, така се покаже, че има достоинство, че е над останалите хора. Вижте, в този свят хората, всеки иска да се докаже, че наистина е постигнал нещо, че е нещо над останалите хора. Това е като че е нормално човешко
така в човечеството, се докаже, че нещо не е проприял на празен живот си, направил нещо в този свят. Обаче, при Бога нещата са други. Бог зачита смирените. Тези, които са съкрушени сърце, разкаян дух, смирени, там работи Бог. Тези, които са горделиви, тези, които казват аз, с тях Бог няма работа. Сега, фарисеите бяха такива хора. Фарисеите говориха за Бога, но сърцата им бяха далеч от Него. И той каза, това са магнитска, тези, които не ги познавам. По практика си ми казвате. Така че, сега важно е за нас да разберем, че гордостта сама по себе си е маскирана, маскирана, уж като нещо добро, като достоинство, като самочувствие. Обаче вижте сега, къде е разкончето, вижте сега, когато говорим за гордостта като цяло. Псалом 5.4.5, това са Божии слова в псалмите. И тук показва отношението на Бога към горделивите и беззаконниците. Той става в една скоба всичките. Защото ти не си Бог, който се удоволства беззаконие. Нечистият няма да живее при тебе. Нищо ще усвият горделивите пред твоите очи. Горделивите каза. Значи нечистият, горделивият беззаконието. Ти мрази всичко, които вършат беззаконие. Виждаме, че той ги става в една линия. Беззаконниците, нечестивите, горделивите. Това са всички, и каза, няма да усвият пред тебе. Значи виждаме, че колко е страшна гордостта. Сега, защо ще кажа, че е страшно? Това е духа на Сатана, гордостта. И когато човек допусне той друго в себе си, т.е. почва да се разгордява, почва да види себе си много велик, и когато даже се да го промениш, той си мисли, че едва не ти си, той е на друго ниво, ти не го разбираш и едва не, ти си някъде там, въздуха, те не те разбират какво става с тебе. Това е опасно, много опасно явление тази гордост. Ще кажа защо. Ще дам пример от Словото Божие. Гордостта е пътят на падналия ангел и затворът на егото ни на азът. Що е към затвор? Колко човек повече да разгордява, толкова по-малко хора остават около него. Толкова много по-малко взаимоотношенията се нарушават. Между него и хората, между него и Бог. Защото се вижда, той вижда се по-голям от другите, вижте, като започва така някакси да гледа от високо на хората. Вижте, когато Исус Христос предупреждаваше с Марка 9 глава, си беше, когато Исус предупреждаваше своите апостоли, каза, сега отивам в Иерусалим, там ще бъде предаден, там ще бъде бит, там ще бъде разпънат на кръст, там ще умре, ще възкръсна. Те на началото не разбираха това, което им говоря, но в пример те се почват да се рушкат. Сега добре, той отива там. Него като го няма, кой ще бъде пръв между нас? Борбата. Кой ще бъде пръв? Исус нищо не каза. Когато ще се прибраха седнаха там. И той каза, за какво се припирахте по те? За какво се прибрахте ви? Те се чуваха гузни. Мълчаха. И той каза така, който иска да бъде пръв между вас, ще бъде всички последен и всички слуга или служител. Значи, че при Бога няма величие, няма някой да пренесува някъде нагоре. Не, слуга, това е различно. В Божие царство да имаш сърце на слуга е най-голям нещо. Не да бъдеш някакви високо. В този свят сега, примерно, хората учат да бъдат някъде високо, да си казват по-леко живота, Бога е така. Да си на бюрото и да си така своя хляба. Но при Бога, служението са, човек, когато се смирява, тогава Бог го употребява за Божията нива. И това е много важно да има смени сърца. Егото, аз трябва да бъдат ниско долу. И чул съм много хора, които аз, има ли аз? Там Бог го няма, разберете ме. Когато казваш не аз, а той, тогава ще Бог е наистина на първо място. Сега мога да кажа, че гордостта е духът на азът, на егото, срещу духа на любовта. Сега азът акцентира върху самия себе си, върху егото. Аз това. Понякога може и дарбите, служенията, талантите да бъдат причина за разгордяване. Ще кажа кога. Сега, ако понякога човек има така някаква дарба, така дарба изцеление, дарба пророчество, дарба и други неща. И ако почне с дарба да злоупотребява, хората го викат на само там, да покажат колко е велик, да покажат, почнат към него и той едва не гледат малко високо. Дарбата вече не върши работа, за която е изпратена, разберете ме. Най-вече спрямо човека. Тя знаем, че вижте, трябва да всеки да пази себе си от гордост. Това е страшно, разберете ме. Словото Божие казва така. Представете си, някой от вас има дарба. И всички го възвеличават. Този брат, той е голяма работа. Той има такава дарба. И този човек полека се възвеличава сам в своите си очи. Аз да го дига. И вижте кога се е Бог в Словото Божие. В Коринтяни 4:7 стих. Защото кой те прави да се отличаваш от другите? И що имаш, който не си получил? Но ако си го получил, що се хвалиш, като че си го получил? Значи дума, всяка дарба, всеки талант, всяко служение,
Всичко друго, което почваш го, то е дар от Бога. Така че, вместо да викаш, аз благодаря, кажи, Господи, благодаря ти. Наистина да посеш Бог на първо място в живота си. И има няколко маски, маска на гордостта. Това е маската на превъзходството. Чувства, че си по-умен, по-духовен или по-способен от другите. И това е страшно. Значи вижда се наистина повече знаеш, имаш така повече разбиране, едва няма кой да говори с другите остане. Едва те са по твоето ниво. Но ще кажа, че това е много страшно, много. Вижте Коринтияни какво казва сега. Коринтияни 8 глава, 2 стих. Но ако някой мисли, че знае нещо, то още не е познал какво трябва да познава. Значи, ако някой от нас има някой частично знание за нещо и си мисли, че това е наистина голямата работа, едва не, той знае нещо, което другите не го знаят, той се заблуждава. Разберете ме, всяко откровение, всеки един дар идва от Бога. И когато човек получи нещо от Бога, вместо да се възвеличава, да каже Боже, благодаря ти. Има голяма разлика. И сега, понякога хората, които са разгордени, са обидчиви. Едва някой му каже нещо, те са готови да се обидят, готови са да обърнат гръб. И това всичко става, защото егото е толкова голямо, че то се наранява всяко нещо. Когато да му кажеш, той е готов да се наране, да се обиди. Сега, това е страшно. Това са симптоми на гордостта. Сега, защо гордостта води към ада? Някой казва, добре, човек, kako е гордив човек? Какво става? Не може да ти в рая. Не може да ти кажа защо. Не може да ти, защото е страшна гордостта. Това е духа на Сатана. Няма как човек да оплана на това, което е назад, да оплана едва не на това, което върши, че наистина той сам вършишко, едва не игнорира Бога и също време да очаква милост от Бога. Еклесиаст 7:16 казва така: не се мисли за прекалено праведен, не за прекалено мъдър. Защо се погубваш? Интересна работа. Прекалено праведен, прекалено се погуба. Защо? Защото той мисли, аз съм това, аз. Аз сега, има ли аз? Бог там го няма, разберете ме. Затова много пъти към, когато чуете някой да проповядва, чуете какво говоря. Ако азът наистина е на първо място, просто разбира, че нещата вече са много сериозни там. Човека си вижда, че той прави нещата и наистина това е страшно. Сега, когато говорим за гордостта, вижте, това е духа на Луцифер, на Сатана, защото тя отрича истината. Това е много важно. Сега, в Йоанна 8 глава, Йоанна 8:4 казва така. Йоанна 8:4. Вие сте от баща дявола, говори с Христос. И желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Виж колко ясно казва. Няма как дяволът да наповедя някъде и да мисли, че е добро. Йоанна 10 казва така. Ей се идва да откарне закони и да погуби. А Исус дойде да имате живот и то изобилен. Така че много ясно казва. Относно това вижте, има един стих в Матея 25 глава, 61 стих, тук, когато Исус разделя овцете от козите и казва на едните хора, за вас е Божие царство, а другите ще бъдат хранени в огнения ад. И той казва така: тогава ще рече на те, които са от лявата му страна, идете се от мене, вие проклети в вечният огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Вечният огън е приготвен за дявола и за неговите ангели. Обаче, за жалост, тези хора, които отварят Господа, тези хора, които не се смирят, не се покаят на Господа, и те ще бъдат там. Това е истината. Защото отварят спасението, отварят спасителя. Сега, къде е разкомнището? Изобличението. Това е огледалото на смирението. Значи човек трябва да има наистина сърце, да може да приема, когато изобличат. Някой да каже, братко, виж така, виждам нещо в този живот, не. Май нещо има в този живот. Самия апостол, помните, Коринтияни 12 глава, казва така: за да се превъзнасям твърде много, Бог допусна да им тръгна пътта. И аз казах 3 пъти на Бога. Бог комка, помните, доволна ти е моята благодат. Край. Когато дека Бог допуска неща в живота на човека, да смирява човека. Словото Божие казва, теготата смирява човешко сърце. Така че Бог знае през какво човек трябва да мине, да може да седне и да се смири. Слава да бъде Господ. Сега, другия си сега, в Словото Божие, в Яков 4:6 казва така,
че Бог на гордите се противи, а на смирените дава благодат. Тук ясно казва, сега Бог се противи на човека, това е страшно. Създател на небето и земята се съпротиви на човека. Когато човека има гордост. Вижте, това е нещо много страшно човек, ако не разбира какво става в неговия живот. И те, колко човек се смирява, толкова повече Бог работи в него. Колко повече се отгордява, толкова дявол го използва. В Йоан 10, как сега така, къде се идва да открадне, да заколи и да погуби. То прави дявола. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и то изобилен. Сега, ще съм да го направя накратко. Гордостта е територията или почвата, където работи Сатана. Това е гордостта. Там работи Сатана. И когато човек, колко повече се въздига в своите очи, толкова повече кани Сатана в неговия живот. И това е азът, това е страшно. Бог работи там, където има смирени хора. Смирението, където е. И смирението е, това е мястото, където Бог работи. И Словото Божие писае 55 така. Бог обитава вечността, но още там, където има съкрушено сърце и разкаян дух. Но мисля Словото Божие, Бог говори, тези, които са смирени, тези, които са ходят по състояние, покорство, те ще бъдат чути и Бог ще ги употребява. Ако не е Словото Божие, вземете рибарите, те не бяха най-подготвени да вършат Божията воля, помислете се. Не грамотни рибари. Но ти при тях, той не ти при фарисеите книжците, те знаеха много. Той ти при хората, които ще му свършат работа. Моисей го каже, Боже, аз викам, аз не мога. Гидеон каже, аз съм най-малкия. Значи Бог взима несъвършени хора да извърши съвършената Божия воля. Но как? Пак чрез него. Когато човек е наистина смирен, когато знае кой е, тогава и да Бог и казва, не се присъединяй, аз съм с теб. Но когато човек пада на себе си, тогава човек пада, тогава бърка. Сега, искам още малко да пробвам в тази сега. Гордостта като цяло отдалечава човека от Бога, докато смирението го приближава при него. Ако Словото Божие в Яков каза, приближава се при Бога, се приближава той към вас. Това горе, смирявайте се. Смирявайте се и ходите по корство на Бога и Бог се приближава към вас. Това е прочета на този стих. Сега, не е срамно да си малък в царството на Бога. Срамно е и пагубно е да си голям в царството на Сатана. Гордостта като цяло води на там. Знаете, имах една сестра, тя беше при Бога, Сарсовка. Тя казваше така, не може да казвам наградата, не може да кажа, ще бъда, искам да бъда от друга страна на вратата, да съм вътре на Божие царство. Тя с своите обикновения изкаже така, аз не искам да бъда много некъде горе, искам да бъда от вътре страна на вратата. Така че човек трябва ясно да осъзнава на къде пътува и как иска да си там. Сега, гордостта или азът, това е важно, ще кажа защо. Винаги при образ на гордостта, правим аналогия с Сатана. Той беше Божие царство и се възбунтува против Бога. И какво стана, вижте? Какво стана? Беше изгонен. И сега какво го чака? Ад и огнено езеро. Накратко това е историята. Вижте тук какви думи се говорят към Сатана. И сега 14 глава казва така. Как падна от небето ти, деяници си на зората? Как падна от небето? Отсечен до земята ти, който повареше на рогите. А ти казваше с ръцете си, ще възляза на небесата, ще възвиша престола си над Божите звезди и ще седна на престола в събранието на боговете в най-крайните страни на севера, ще възляза над облачните висини, ще бъда подобен на Всевишния. Какво каза? И накрая какво стана? Беше изгонен от огненото езеро. Извинете, от небесното царство. Гордостта е страшно разбетива. Това дава едно самочувствие на човека, че е нещо повече от другите. Едва не, и сега ще им, наистина, не знаем в този свят как хората се възгордяват. Обаче ще им как се то става при християните, това е нещо важно. И как се предпазваме. Като цяло, вижте, гордостта е това, което осквернява човека. И при гордостта винаги идва нещо някой и помага човека да вземе такова решение, че да се отдалечи от Бога. Те ще дам пример сега вече в Битие 3 глава, Адам и Ева. Бог даде заповед на Адам. И Ева знаеше, разбира се. И дори дявол е стана сега. Дори дявол и каза, истина ни каза Бог, да не идите от никой дърво в градината. Жената каза на змията, от плода на листите дървета може да идем, но от плода на дървото, което е в градината, Бог каза да не идете от него, не да умрете, допрете от него, за да не умрете. Значи, видим тук, Ева казва това, което Бог беше казал на Адам. А змията каза на жената, не, няма да умрете. Но знае Бог, че в деня, когато идете от него,
ще се отворят очите и ще бъдете като боговете, ще познаят доброто и злото. Ето го изкушението. Ето изкушението, което води към гордост. Ще станете като боговете. И какво стана? Ядоха и знаете какво стана. Чрез тях греха после влезе целият свят. И искам да прочетем колко стига сега и в Притчи, и в Еремия. Вижте, значи това е, искам да кажа, много стихове, което за нещо, искам наистина да заедно да ги прочетем, и защото наистина те са почитателни неща. Притчи 8:13 каза така. Притчи 8:13. Страх от Господа да се мрази злото. Аз мразя гордост и високумие, лош път и покварени уста. Гордост и високумие. Значи човек, когато разтея сам своите очи и си мисли, че е много велик, в един момент той се отдалечава толкова много от Бога, че страшно много става. И аз не кажа, че има хора, които понякога си мисля, че знаят много, а също време това знание ги отдалечава от Бога. Понякога си казах и дарбите, и талантите, и това, което знаем като Слово Божие, понякога може да отдалече, когато се възгордяваме и когато кажем, да, аз знам повече другия. Аз съм имал такива приятели християни, които постоянно са спорове, те знаят повече, те четат повече, те разбират повече и винаги са в една не контра на останалите хора. Няма полза от нещо. Словото Божие казвам, се приема един друг, съзидаваме и се удоволствим за него слава, се обичаме. Какво е това? То знае повече, не знае по-малко. Всички сме от този Христа, трябва да се приеме един други такива, като сме. Еремия 13:9 каза така. Еремия 13:9. Ще кажа едно свидетелство за мен филм, когато бях млад във вярата, 90-91 година, аз тогава още не знаех нищо за Святия Дух. И тогава да приемем някои стари вярващи, по-скоро така стрия от Господа, които са били от много време вярата, и запознаваме се така с църквата голяма, и в този брат, ти от колко ли се в църквата, към една година, а каза, имаше духа. Аз нямах представа за какво говорят. А ти питат дали съм говорил езици, и аз към нея нямам. И те едва не ме гледаха от високо, се посмихаха, едва не той сега, едва не е зелено, ще млад зелен, той не е като нас. Вижте, опасно е, когато поставим Божите неща да възгордяват. Това е страшно ответимо. Бог дава талант и дарбите да служим на друг, а не да се възгордяваме ни спрямо друг. Да служим да служиш. Има голяма разлика. Вижте сега какво знам. В Еремия 13:9 си казва така. Така каза Господ, също тъй ще сломя гордостта на Юда, ще сломя. И голямата гордост на Иерусалим. Има ли гордост? Бог разрушава всичко, разберете му. И това е важно човек наистина да смирява себе си пред Господа, да каже, Боже, помогни ме наистина. Тук относно гордостта, в Марка казва, че гордостта осквернява човека, осквернява, това е важно, това е нещо много, много лошо. Марка 7 глава, тук даже пише за още няколко неща, които са иззад сърцето на човека от азът. И казва така, защото отвътре от сърцето на човека иззад зли помисли, блудства, зли помисли, блудства, кражби, убийства, прелюбодейства, корыстолюбие, нещастие, коварство, сладострастие, лукавоко, хулене, гордост. Виждаме, наравно се става гордостта. Виждаме колко е страшно пред Бога нещо. Колко е страшно. Всички тези неща иззад вътре и оскверняват човека. Така че наистина важно да се смиряваме. В Словото Божие, Матей 11 глава, 29 Христос призвава хората, казва така: дойдете при мен всички, които се обременяват, ще успокоя и ще намерите покой на душите си. Обаче, ние да при Бога, такива като сме, покаиваме се, приемем Господа, събличаме стария човек и се обличаме в новия. Но преди че почнем това, ние се обличаме гордостта, събличаме аза и обличаме смирението. Това е истината ли това. Човек трябва да се умее да каже, не аз, ти Господи. И именно това е покаянието. Да кажеш не на греха, не на стария човек и да на Бога. И даже Петро каза така, в 1 Петро 5:5 каза така: облечете се със смирението, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Колко повече се възгодява човек, толкова повече се враг на Бога. Няма кой да чака с Бога в тази. Трябва да смириш. И понякога Бог да пуска неща в живота на човека, да може да го смири, вместо се погуби. И това е много важно сега. И всичко е, вижте, трябва да вземеш като тебе. Всичко е дар от Бога. Животът ти, здравето ти, семейството, децата ти, работите, парите, колата, жилата, къщата, всичко е дар от Бога. Всичко е дар от Бога. Бог ти дава живота, дава ти здравето, дава ти възможности, дава таланти, да можеш да имаш това, което имаш днес. И това трябва да бъде не за да хвалиш себе си, а да кажеш Боже, благодаря ти. Много важно, какво е твоето отношение към този, който дава всичко.
Ефесяни 2:8 казва така: по благодат се спасение чрез вяра. И то не от самите вас, но това е дар от Бога. Спасението някой може да си вижда, аз съм добър, защото Бог спасява. Не. Бог ще е добър. Бог спасява поради това, че Той е добър. Не по това, че се прави нещо добро. Това, че Христос направи нещо добро за нас на кръста. И сега, важното е да разберем, че Бог продължава и днес да показва милост. С цел да могат все повече хора смиряват, се покоряват и дойдат при Бога с покорство да ходят. Сега вижте, в Йоанна 3:30 сам Йоан Кръстител каза: нека Исус се възвеличава, аз да смалявам. Това е смирението. Издига се Исус Христос на високо, а ти си ниско долу. Помните, когато кръщаваше първо Йоан Кръстител, донеси и го кръстите там в река Йордан. После двамата почва да кръщават. И хората казаха: абе Йоанне, всички хора чуят при оне, какво ти кръстя. Едва не Йоан трябваше да ревнува. Не, Йоан каза: не. Никой не може да вземе върху си нищо, ако не ме дава така от небето. И аз казах: аз се смалявам, а той се възвеличава. И сега какво става? Вижте, сега искам да кажа нещо, което е важно да запомним. Ако не се умеем да се справим с аза, който е в нас, аза, който е в нас, той се справи с нас. Разберете ме, гордостта е страшно. Вижте, това е, някой ще каже: аз гледам този проблем. Този проблем гледаме всички хора. Знаете колко лесно става сега? Примерно, ти можеш примерно да кажем слугар, или ти някакъв бизнес. И ако стане да ти кажат: ти си голяма работа, и дома трима всеки ден, и ти постоянно да кажеш: да, си голяма работа. Почва това да работи. Семето, като се посее, почва да работи. Не дейте оставате някой да хвали да ви изигра. Ще даде един пример Словото Божие, как Божии хора са допуснали в живота си, това е страшно нещо, гордостта. Има един проповедник Смит Угълсър, той е от миналия век. Той е бил много скромен човек. А има дарба да възкресява мъртъвци. Смит Угълсър. Той специално 3 пъти връща жена си от тя е умряла и той връща. Моли се и Бог я връща. 3 пъти. И даже последния път жена му каза: защо му Смит? Толкова беше хубаво там. Той каза: искам да беше с мен още малко. Ще викам тези неща. Събират се на едно събрание от световен мащаб само хора, които имат такива големи дарби. Поканят го и него. И те отиват там, сядат на едно общение. И тогава всеки почна да изявява какво Бог прави чрез него. Един казал: аз чрез мен Бог слепи хора поглеждат, други краката стават откъси дълги. Всеки изявява своите неща. И нашия той казал: наистина, Бог каза, че с мен възкресява мъртъвци. И стана един, след тя казал: брати и сестри, аз казвам толкова велик, че целият свят личи казва: поднозете ме, на всеки ме канят. Става страшно. И тогава стана брата му, казвам: братко, внимай какво говориш. И каза: Бог не ще даде славата си на друг. И той му казва: целият свят казва, лежи на Исус канят по трето. Този човек след не получава инсулт и умерна количка. Не знам къде, Бог знае къде. Това е истина, разберете ме. Бог поругаем не бива. И Бог каза: аз неща дам славата си на друг. Бог не е човек, разберете ме. Бог не е някой приятел от такова улица. Бог е Бог. Бог е вече Бог, той е свят Бог, той е този, който направи всичко небето и земята. И този Бог държи цялата вселена на своите ръце. И този Бог е нашия баща. И понякога човек с лека ръка да каже така, да не се противопостави на Бога, не става, разберете ме. Сега ще дам малко пример от Словото Божие. Сега, в пример 6 Словото Божие казва така: и тъй да не срува греха в ваши сърца. Значи, ако приемем, че сърцето на човека, тук където има решенията, има трон, там може да бъде само един. Или азът ти, или Христос. И когато царува азът, Христос голямо той ще отива. Сега като фарисеите: много знаеш, много говориш, то бъде си кух, няма никой. Но когато покажеш Господа, азът заминава. Няма как да седи двамата един трон. И този, който седи на трона, той просто не сяда там само просто там да стои, той сяда да ръководи. На тронът, който сяда, той ръководи. Така че е важно кого канем в нашия живот и на кого се оставим да навори. На духа и на стария човек. Сега. И това се разбира, когато наистина човек спред копнежа сърцето му, това, което го вълнува, ако му кажа така. Всеки сам може да себе си. Кои са нещата, които го вълнуват? Вижте сега. В Римляни 8 глава Песи казва така: защото тези, които са плътски, копнят за плътското. Тези, които са духовни, за духовното. Сега. Понеже копнежът на плътта значи смърт, а копнежът за духа значи живот и мир. Виждаме контраста. Едното е смърт, другото е живот и мир. Защото копнежът на плътта е враждебен на Бога.
Поне не се покорява на Божия закон, нито пък може. И тези, които са плътски, не могат да дойдат на Бога. Значи, старото естество, той не може да види на Господа. Помните ли, се много апостол Павел каза така: с ума си знам кой е добра, но плътта ме изправя, става, отива към греха. И каза: окай наш човек, кой ще ме избрави от тялото тази смърт? И после каза така: благодаря на Бога, има избрание чрез Христос нашия Господ. Има избрание. Слава да бъде Господи. Сега, интересно е как става възгордяването, към малка така накратко. Кое е това, което така хората се възгордяват? Сега, в този свят, примерно, някой успял примерно в нещо. Го на света. Събират се приятели и почва да казва: аз в живота си постигнах това. Създавах семейство, направих къща, купих кола, купих вила, направих добър бизнес. И изявява се нещата, които наистина ги направил. И това са нещата, които са за хвалба за него. Обаче при християните какво става сега? Кое е това, което възгордява човека? Притеженията дават на човека самочувствие и са причина за хвалба и за гордост. И при християни. Ще кажа защо. Преди време бях в една църква, много голяма църква. Имаше такива групички. Група на интелектуалците, група на художниците, групата на тези. И към добре. Това са групите на отделни хора, Ами тези, които не са никакви, къде ще бъдат те? И това така някак смущаваше. В църквата Божия не трябва да има групи, разберете ме. Съд трябва да има едно. В Римляни 15 казва: и приемайте се един друг, както Бог Христа го приема вас. Сега някои неща, които са важни, които само Исус предупреждава. Лука 12:15 казва така: внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото живота на човека не се състои в избит на имота му. Да, може да бъдеш богат, няма нищо против. Може да си успешен бизнесмен, може всичко, но това не трябва да се хвалиш. Да кажеш: нека това да бъде, да се води към смене и кажеш: Боже, благодаря ти за това, което ми даш всеки ден. Благодаря ти, Боже, съм успешен в това, което върша, защото ти се смене. Има голяма разлика. Има хора, които като аз направих това, викат слава на Бога. Ще дам един пример, сега вижте, погледнете. Много от нас сме шофьори. Представете сега, ето, излизаш да караш и в един попадаш в една ситуация, в която за секунди избягваш да се блъснеш катастрофата. И първият момент кажеш: Боже, благодаря ти, Боже. Но следващия миг идва егото и каза: да, се спасиш, защото си добър шофьор. Имаш много силна реакция. И полека Бог остане някъде там. Почва да кажеш: аз спасиш, защото аз имам бързи рефлекси. Виждаме как отнеме славата на Бога и си казвам: аз. А това е страшно да битем пред Бога. И сега, дед каза: Бог не ще даде славата на друг. Ще дам пример сега от Словото Божие, които са наистина, може би видим даже да шокират по някакъв начин. Сега, Дудката вижте в Притчи 4:23 казва така: повече от всичко, що пазиш, пъй сърцето си, защото от него се идват на живота, сърцето. Там къде вземе решенията. Не трябва да допускаме, разберете, да има някаква хълба към тези неща. Цялата хълба трябва да е отправена към Бога. Сега, нещо, което е важно, вижте, има нещо, което казваме, тези неща, които притежаваме, могат правилно да дадат самочувствие към гордост. Другото е важно, вижте, знанието възгордява, каза, любовта не се дава. Значи човек, ако чете много, придобива много знания. Аз познавам хора, които знаят много знания, които винаги учат да спорят. Едва не те знаят всеки запитаят как е що е, едва не те са топ по всякъде. Вижте, Бог не дава слово да спорим. Бог не дава слово да се назидаваме, се изкажем един друг. Някой ще каже: че не сега, който ни каза, един каза Псалом, друг каза нещо друго. Друг каза: целта е заедно да назидаваме в Христовото тяло. Не кажем кой колко знае, колко не знае. Вижте сега. Освен 4:6 Словото Божие каза така: людите им умират поради нямане на знание. Това е една страна сега. Ако човек не чете Словото Божие и не расте Словото Божие, той много лесно може да бъде излъган. И да някъде говори нещо, уж за Бога говори, ама ако говори, ти си чел цялата Библия, нямаш представа и кажем: той за Бога говори. Те днеска така, ехоисти са така, мормони са така, има много секти, които говорят за Бога. И хората се заблуждават, защото не познават Словото Божие. Сега, обаче има нещо друго. Познавайки Словото Божие, не трябва да се коригираме. Не само да го познаваме, но да го живеем. Сега, ако знанието, което се придобиваме, то не се практикува, не се живее, води към гордост. Фарисеите бяха така, фарисеите. Знаеха много, говореха много, ама Исус каза: тези хора говорят за Бога, ама съзнавам се държат от Него. После Матея 20 каза така: ще това, което говорят, не вършат това, което правят, понеже говорят, не вършат. Тук и в практика тези хора говорят много, но нищо не живеят. И за жалост, ако човек само чете, също време не го практикува това слово, става като тях.
В Яков 5.6 каза така, вяра, която, Галатяни 5.6, вяра, която действа с любов. Любовта. Сега, Еклесиаст 12 глава, 12 страници, там много ясно казвам, правенето на много книги труд по плътта. Но не е важно. Бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е за човека. Ще кажа, защо в голямата сериозност началото преди 30 века, като вера в Бога, имаш да знам повече за Бога. Имаш да знам много повече. Започнах да ходя книги, масово в църквата. Една, две, три, 5-6 книги. И преди ме знаете какво стана? Аз започнах да чета книгите. Едва ли Библия остана малка страна. И после, когато започнах да уча в Библейска академия, разбрах, че направя голяма грешка. Защото виж сега, Бог е дал Словото си Божие. Бог ти говори, че Словото Божие. Той се разкрива чрез него. Не може да някой да ми казва кой е Бог. Бог сам разкрива тук себе си. Трябва да ме малко уверим в тези неща, в четите много книги. И книгата е имаме. Новия Завет, Библията, тя разкрива сама себе си, показва кой е Бог. Всички други книги са наистина са писани от човеци, но това са човешки гледни точки. Това е Словото, което се ни дава вяра, от което Бог ни учи. Сега, ще дам още две притчи, чрез които не са така, искам така примерно към примерите. В притчи 11.2 казва така. В притчи 11.2. И после ще дам два примера в Словото Божие за гордостта, как двама Божии човека, двама цари, ако малка така, които са наистина са възгордени и какво стана с тях. Сега, дойде ли гордост, идва и срам, а със смирението идва и мъдростта. Виж какво става. Гордостта води към срам накрая. А този, който се смирява, Бог му дава мъдрост, Бог го възвишава. Слава добре. Сега, когато човек започне да придобива мъдрост и да гордостта в него, започва да гледа хората около себе си от високо. Има се за много едва не по-друго качество. Друг сезон едва не почва да кажа, ти си друго ниво. И ако някой не те разбира, вместо да се смириш, ти кажеш, ама други казват, ама ти си друго ниво, ти си друг сезон, ти не те разбира, ти си някъде ниско долу. Това е голяма заблуда. Мислиш, че си нещо повече другите. Филипяни 2 казва така. Нека никой да ще другия по-горе, нека никой да ще себе за мъдър. Но с мъдрия, нека всеки ще другия по-горе от себе си. Другия по-горе от себе си. Значи, ние ще себе си по-ниско от другия. И сега виж, че какво сте се. Лука 18 глава, тук ми каза една история за фарисеен бирник, аз няма да ще цялата, вие знаете сигурно, но кой ми каза преди стихове? И на някои, които оплаваха на себе си, че са праведни и презираха другите, казвам тази притча, презираха другите. Когато един човек се възгорди, така гледа високо, почва да има едно леко презрение в него спрямо другите. Едва не те не разбират, те са на моето ниво, те не знаят това, което аз мисля, въобще са на далечно от мен. И човек си мисли, едва не, той е там някъде прочи за областите. И по този реално той се отдалечава от Бога. Бог работи именно с смирението сега. Ще дам сега няколко накратко само за два библейски примера. Първият пример е цар Саул. Вижте сега, когато цар Саул, знаете, Бог направи цар. Началото Самуил, когато остаряваше, искаш да начи своите синове за съдии. Но тогава хората казаха, не искаме твои съдии, твои синове, защото те ходят по лоши пътища, искаме да имаме цар. И тогава царя каза на Самуил, иди им кажи, че царя им така, искам да им кажа, кой ще бъде картината. Те казаха, няма значение какво ще става. Искаме да имаме цар, искаме да бъдем като останалите народи. И тогава той се питаше да ги разуми, но не ставаше. Тогава Бог каза, остави Самуил. Те не искат цар да имат. Добре. И Бог им даде цар. Кой беше първият цар? Първият цар беше Саул. Знаете, Саул беше тръгнал да гони, да търси на баща си оследата там. Животните мисли, че беше. И отиде само там и примерно стана да каже, после се срещнаха с Самуил и Бог беше решил наистина това да бъде човека. И началото се каза, че наистина Саул беше хубав на гледат, че беше много точен, беше във всяко отношение. Но, какво стана? Когато Бог направи цар, Саул, знаеш какво направи цар? Той знаеш откъде идва. И когато стана цар, Саул Божи каза, че Бог беше навсякъде с него. На само ти всички битки ги печелише. Що? Защото Бог беше с него. Но в един миг Саул се възгордя. И направи две големи грешки. Ако четете царе 13 глава и после 15 глава, 13 глава той трябва да изчека Самуил за жертвата. Самуил закъсня. И тогава Саул направи жертвата вместо Самуил направи жертвата. Се греши пред Господа. След това, царе 15 глава, Бог изпрати Саул
да избие маличаните. Казал, не остава там, ни живот, нищо не остави. Саул какво направи? Остави животните хубави, взема ги, избия маличаните, остави само стар Агаг и го извика, взема да се преиграва, да се поругае. И тогава, когато се върна, вече Самуил му каза, защо не се покрие на Господа? И вижте какви да му каза Самуил каза на Саул. И рече Самуил, когато ти беше малък в собствено очи, малък, какво стана? И не стана ли глава на израелите племена? Беше малък, беше нищо. И стана глава. И Господ ти изпрати на път и каза, иди изтребям грешните амаличани и т.н. И после му каза прав текст. И рече Самуил, се изгармията и жертвите околни са тъй, както Господния глас. Сега той каза, ама хората искат тези животни ги предадем на Бога. Бог не иска такива жертви. Бог каза, ама не, тези жертви не ми трябват. Той се оправдаваш с хората. И сега какво каза оттатък? Защото непокорството е като греха на чародейство и упорството като нечестието и идолопоклонничество. Понеже ти отвърли словото на Господа, той отвърли тебе да си цар. И знаете, чети историята, ще видите царя, какво стана Саул. Какво стана? Словото Божие каза, че после зъл дух влезе в живота му и накрая Саул замина. Тя битка го убиха и него и Йонатан. Искам да кажа, че Бог поругаем не бива. Бог го постави за цар, Бог го свали. Него место стана Давид. И замина наистина по един безславен начин. Ще към те, ще дам още пример Словото Божие накратко. Цар Ирод. Деяния 12 глава. Ще видите какво става така пак. Това е много силен момент, който да се начало ще почита, а всеки да се разбие, че колко е важно да знаем, че Бог поругаем не бива. В Деяния 12 глава каза така. И в един определен ден Ирод, облечен в царската одежда, седна на престола и държа реч пред тях. И народът извика глас Божий, а не човешки. Значи Ирод говори, хората казват глас Божий, не човешки. И какво става? И понеже не въздаде слава на Бога, на часа един ангел от Господа го порази, да бе изяден от черви и умря. Нямам думи. Разберете ме, Бог поругаем не бива. И искам да кажа така, наистина, всеки от нас да вземе на себе си. Наистина, да разбира, че по-добре се смиряем пред Господа, отколкото да възвеличаваме. Гордостта не върши Божията работа. Гордостта само отдалечава човека от Бога. В Галатяни 2.20 апостол Павел каза така. С нас Христа и сега вече не живее, но Христос живее в мене. И живота, който го живее с вярата болезен, който заради мен умре възкръсна. Виждаме, че наистина тук ясно говорим. Не живее, а Христос живее в мене. Наистина нека да се с Божията помощ да смиряем пред Господа и никога да не напускаме гордостта в нашия живот. Нека Бог да благослови. Така, брат Тодор, помисля, ако учиш. Брат, гледам се на нея.